Исках днеска да направя едно позитивно видео, но пак ми развалиха настроението и ще ви кажа защо. Постоянно ми пишат някакви неидентифицирани обекти, хора, които си нямат въобще понятие какво Дон Жуановци, Ромеовци без никакво покритие. Със сигурност нямат и 5 евро в джоба си, обаче пишат ми: здравей, как си? Може ли да се запознаем? Свободна ли си? Семейна ли си? Да те черпя едно кафе, може ли да се чуем? И при положение, че аз не отговоря на тези въпроси, бам, ми изпращат някаква снимка, и то снимка на тяхния мъжки полов орган. Очевидно няма какво да ми покажат и поради тази причина използват изкуствен интелект с цел да го оголемят. Смятам, че това е много тъпо, неморално, неетично, и после като влезна в профилите на тия хора, установявам, че те са женени, имат деца. Сега искам да задам един въпрос към всички тия елементи, наречени мъже. Мъже, вие майки нямате ли? Деца? Жени? Не са ли сещате, че вашето дете ще бъде бъдеща жена? Не са ли сещате,